Кралево и вода не е тукашен. Както разбираме, твърдение от тук, от там, нали, писане там, загадки, злогадки. От Хасково. Бил е борец, пехлеванин. На времето, вие знаете по-добре от мене, турска сватба, особено някой по-заможен турчин, вече зърните там, тъпаните чукат, праскат, имало и борби. Гюреш на турски. Среща. На една турска сватба канете него да се бори той. Като имали някакъв по-известен пехлеванин. Добре, но той го побеждава. Това е легендата. И му даряват като първа победа един чиф биволи с сенджирите. Взима ги Кралю. Хасково е било някакво село, старото време, доколкото знаме, Узунджа Абад Хаскьой. Значи Хасково близко до Узунджово. Да. Значи не са били безсмислени тия биволи. Чевчия е бил, предполагам, примерно. Добре, ма след някъде отишъл той след седмица време, колко е, някъде е по работа, връща се, биволите ги няма и къща му е изгорена. Тия времена личното отмъщение било на първо място. Лично засегнат, взима долмата, пушка, която се пълни отгоре. Така предполагам, аз тогава нямал чакмаци. Така. Сегашните пушки. Така. И тръгва да отмъщава. Колко е мъстил, колко е направил, но събира една дружинка и обитават Хасковския регион, тук в това число и нашия чал. Тогава растителността, между другото, гористата местност, такива дебели дървета, цер, къзълпелит му казват на турски. Това е останка, кой знае как е оцеляло това нещо. Тук нататък всичко е било гора. Има една местност по-нататък се казва Янаклъка, Ендък, изгорялото. То е опустошено вече. Гората искам да кажа, че имало е, не е като сега голо, къде да се спотаи един нелегален, да го наречем така. Колко е обитавал тук, колко не е, селото естествено е било турско. Юручки билюци. Юруците, това са номади от азиатски номади, които са следвали турската армия. Те са били скотоваци, кози, овце, доведа, коне, магарята и така нататък. Обаче те са имали тази практика, където минат огън, горят гората, за да отворят площи за пазбища, защото гората няма трева. Така. Кръщават Кралево. Даже след той указ държавен, Кралево. С други думи, на Кралево е вода. И аз се давам въпроса. Откъде са сетили тия стари хора? За нас са стари. Да се сетят, да предложат по-скоро името Кралево. Защото това фактически е легенда. Но очевидно през времето тази легенда не е отшумяла съвсем. Останали са някакви следи от някого. Така. И така става Кралево. На името на Кралево е вода. Откъде да знам, но очевидно не е бил стар. Бил е някъде 30-40 години максимум, според мене. За да са... Защото от 40-50 години на човек няма който да тръгне да мъсти вече. Нали? Та е бил млад буен, предполагам. 650 средата на века на 17 век, пък къде са? 18, 19, 20, 300 години и кусур. И до тук става въпрос. Зимата, въпреки легендите, че са зима. Впрочем, народните песни, че Гергьов ден куковицата като закука,
те са навънка. Сам, че има Йовче Караянова една песен за кукала кукувица, да излегала Керошин войвода. Завалял ги снега. Ама пръското въстание какво е? Май месец е валял сняг. Нали? Такива работи. Тук, това било, виждате ли го насреща? Така очертано. На турски се казва Сиври Бурун. Остър нос. Не, просто, понеже възвишение тук има, вижда се Хаско от тук. Нали? Вижда се, чак до Перперик, тук, до Мос, Кеперле. Разгледно место е така. Той и траките едно време са обитавали все високите места, палят огъни и се съобщават какво е, що е, нали? Защото има сигнални могили, има и надгробни и така нататък. И сега много и маняри хората търсят. Това тук, що имаше могилки, имаше некропол, така да се каже. Унищожиха всичко. Търсят и ко намерят едно гърне пълно с въглени и с пепел. И очевидно имало е условие къде да се приюти нашия човек. Така. Но дошло му времето, че вече е невъзможно да обитава тук този район. И така, изтеглят нататък и стигат очевидно до Смолянския регион там. И разбира се, сполетяла го е така, се казва смъртта там, да има Кралев камък. Той Кралев войвода, поне за мен, не е известен, не съм чел за него. Нито съм чел много, нито съм слушал. Той е от Хасковския край, това село, но явно е имало. Имало е такъв човек. Не е някаква измислица, не е... Сигурно е, действително, но никой тук наоколо не може да ти разкаже нищо, да. Нищо. Та 35-та година дядо решава тая бърчинка, тая могилка да я заравни, за да може да я стори харман и да може да си върши с магарето. И почва с кирката, с лопатите и си помагат деца всичко и по едно време открива гроб, скелет. Изведнъж открива скелет, внимателно разравят и черепа, значи човека е бил много голям, може би е бил над 2,20. Баскетболистите са. Голям човек, едър човек, висок. Обаче дядо, на него му трябва харман, на него не му трябва археология. Вика черепа, долната част, нали, тая част на черепа, като я махна, вика и го турих отгоре върху каскета. Значи толкова голяма глава е бил този човек, е бил много едър. Сега дядо взима костите и ги дуйка там надолу, казано по-родопски, ги дуйка в баира. Обаче един от учителите за училището, вероятно учител-историк, се заинтересувал, защото моята леля, т.е. дъщерята на дядо ми, е учила там в това земеделско училище и като казва, татко намери кости това на човека, ама къде са, ама как, обаче дядо не ги е запазил. Дуйнал ги е. Да, но в крайна сметка камъка се е останал, Кралев камък. Всички поколения назад, ако се върнеш 3 поколения назад, всички си го знаят Кралев камък. Те обикновено, така като е имало такива убийства и хора, които са били християни, са прибирали трупа, за да го погребат по-християнски. Сега, и най-интересното, че това е, нали така, било е могилка, т.е. натрупано е върху него. Не е било равнишка, да речеш. Той затова дядо искал да го заравни. Не е изкопан. Да, за да го направи харман. Значи явно е било много плитко и те са слагали отгоре. Този Костадин Куклев, покойния, от Райко, той се беше заинтересувал от Кралев камък
Кралев камен, както си му викаме ние, беше се заинтересувал, даже имаше идея да прави нещо като мемориалче такова, в памет на Кралев войвода. Да. Къде е границата? В първите години, ако не е векове, първите 2-3 века, съпротивата е била още жива, помнили са хората за държавата България. И са излизали с благородни намерения. Нали? Но постепенно, според мен, се изражда това нещо. И колкото вари по-нататък, защото нямаш ли пари, нямаш ли жълтици в кемере, ти си гладен и можеш да пукнеш насред пъти, никой няма да ти обърне внимание. Виж какво, комшулука си го поддържаме. Сега ето колко у нас, тая къща, тук живее самотна една българка, от друга страна нагледа брат си болен. Прави сметка 200 жителя, примерно, от тях 35-40 сме българи. На времето нямаше един турчин тук. Това малък извор е 100%. Знаете, имате представа къде е. Голям извор са цигани, долно бот е от турци. Тук има някои села позапазени тук. Царя Поляна, но и там нахлуват вече, така да се каже, инвазията продължава и се турцизира всичко. Ние сме последните тук. Днеска даже има погребение на бабичка. Видяхме така. Викам, един по един до един. Както върви работа и няма никакви податки за някаква съпротива, за нещо, да идват хора с семейства тук, млади и така нататък. Обречен е нашия край тук.